Казвам се Алисън. Идвам, за да мога да чета и науча буквите. Българското училище Свети Климент Охридски при Българска православна църква Свети Иван Рилски, Монреал, Квебек, Канада, съществува от 2011 година, като инициатор за създаването му е отец Димитър Шумов, основател и председател на храма. Самото училище е основано от доктора на философските науки Деница Цветкова, заедно с Галя Цветкова, с подкрепата на църковното настоятелство и българската общност в града. Училището беше създадено през 2011 година, веднага след закупуването на църквата от българската общност, по инициатива на тогавашния предстоятел на храма отец Димитър Шумов. Първата учебна година имахме само 2 групи деца, 2 учителки работиха изцяло доброволно. От втората учебна година Министерство на образованието в България започна да превежда пари по програмата Роден език и култура зад граница. Идвам, за да мога да чета и науча буквите. И после не мога да пиша и да чета и да правя и на това с буквите не пиша. Бях единствената учителка по български език, защото в началото всъщност започнахме само 2 учителки. Не знаехме какво ще бъде желанието на родителите да водят своите ученици, защото за разлика от българските училища в България, нашето неделно училище не е задължително. През първата година 40 деца прекрачват училищния праг. По-настоящем броят им е 88. Учениците са разделени в 7 групи, включващи и предучилищната. За нея има специално оборудвана зала и се работи с подбрани материали, чрез които децата да се забавляват и научават необходимото. От какво поникват цветята? Как мислите? От какво? Какво трябва да имаш, да може да поникне цветето? Грен. Как е на български грен? Семена. Повторете. Семена. Много ми харесваш, защото има много добри деца и идвам тук да уча и ми е забавно и ходим да пеем и ми е забавно като пеем. За нас изключително важна връзката между училището и църквата. Нашата цел не е само да научим децата на български език, литература и на исторически данни. За нас е важно да ги потопим в цялата атмосфера на българския бит и култура. И именно връзката с църквата дава тази възможност. Учебната година започва с тържествен водосвет. За Великден децата боядисват яйца, така както и в България. Всъщност, освен големия ентусиазъм на учителките, всичко се случи и благодарение на църковното настоятелство, което даде покрив на нашето училище, тогавашното и всички следващи църковни настоятелства до настоящето. В училището преподават квалифицирани учители. Има 7 оборудвани класни стаи, благодарение на родители-доброволци, а учебните помагала са съобразени с нивото и възрастта на децата. Днес ще имаме малко по-трудни думи. Думи с
повече от 3 и 4 букви. Но съм сигурна, че ще се справим. Целите на училището са различни, погледнати от България, различни са за някои ученици, различни са за някои родители, учители, различна беше идеята на отец Димитър Шумов, но всички заедно правим нещо общо. Всъщност целта от една страна е да се осигури бъдещето на българската общност в Монреал, от друга страна е да се подготвят бъдещи граждани на България, които знаят откъде идват и са горди с това, независимо къде се намират по света. И в много отношения с течение на годините си личи, че ние постигаме тази цел. Има група за онлайн обучение, както и за дистанционно такова с индивидуален образователен план. В града на различни места са разположени и 2 филиала на училището. Горди сме и с курсовете по български език за възрастни. По тази програма повече от 10 души са се докоснали до българската култура и литература. Това са обикновенно порасналите деца на стари имигранти или такива от смесени бракове, също приятели на България или чуждоезични партньори на българи. Аз обичам българската азбука. Българското училище не е просто да научим децата на българската азбука, да ги научим да четат и пишат, а всъщност да предадем българските традиции на новото поколение. И си мисля, че точно това родителите харесват в българското училище и заради това те водят децата си. Всяко дете по различен начин възприема света, както всеки човек. Това е един малък човек. И всъщност за нас, учителите в нашето българско училище, не е толкова важно по буква да учим децата на учебния материал, който е в програмата, а по-скоро да им покажем начина, по който да възприемат света и то като им предадем това родолюбие, което ние сме получили още в България. Ние сме група за народни танци Вити Гайтани. Групата е създадена на 1 ноември 2015 година тук в Монреал и от самото начало практикуваме нашите народни танци в залата на Българската православна църква. Ролята на Българската православна църква в Монреал е много важна за българите в чужбина, тъй като тук успяваме да съхраним нашите традиции и български дух. Освен място, където практикуваме и изповядваме нашата православна вяра, Българската църква е дом на българското училище, на българската библиотека, както и на български клубове по народни танци, включително и нашият, разбира се. Българската църква е като къща родна земя, където можеш да намериш утеха, съпричастност от приятел, въобще всичко, от което имаш нужда. Много често използваме една фраза. Тук Българската църква е нашето кътче България и заради това ние се събираме тук. Събираме се и за българското училище, събираме се за абсолютно всички дейности, които се организират от църковното настоятелство. Или ако има други организатори, църковното настоятелство са тези, които дават подслон на всички тези дейности. Било народни танци, прожекции на филми български и всякак представяне на книги, на спектакли. Просто не мога да изредя всичко, което тези хора правят съвсем доброволно. Нали, трябва да се подчертае и това. Със същия ентусиазъм работят и
всички родителски комитети по време на всичките 10 учебни години. Как започна при мен? Самата аз нямах... Не бях активен член на българската общност в Монреал. Идвала съм на големи църковни празници, на представления някои, но това беше. Майка ми обаче идваше тук, се срещаше с други възрастни жени и веднъж дойде с едното ми дете. Реши да го вземе със себе си на църквата. И то беше влязло в училището, българското неделно училище. И толкова му беше харесано, че вече просто беше категоричен, че иска да ходи на българското училище. И покрай това и аз записах и двете си по-малки деца и започнах и аз да идвам редовно. И една неделя имах много работа и бях с лаптопа си, децата ми в училището и ги изчаквах тук в залата. И Георги Гатин, когото тогава не познавах, знаех само по физиономия, се доближи до мен и ме попита: може ли да помогнете днес в библиотеката? И така започнаха да идват хора и това беше началото. Всъщност аз започнах, може би, края на 2014 година. Това беше и началото на физическото създаване на библиотеката. Тази година празнувахме 10 годишния юбилей. Разбира се, то не е създадено съвсем от нищото. Още преди да има официална българска църковна общност, тук е имало Българско просветно и културно дружество с училище и след това предходната година имаше нещо като детска градина, занимания за деца, които бяха изцяло. Искам да благодаря на Мария Михайлова, която доброволно провеждаше заниманията всяка неделя, което до някъде подготви почвата, за да могат след това децата да идват с желание. Благодарение на това също има и библиотека. И за нас, както споменах вече, е важна тази връзка, че децата да бъдат потопени изцяло в атмосферата, във всичко останало, което се случва в българската общност. Те получават съобщения за кина, театрални спектакли, концерти, всякакви други мероприятия. Имат възможност да се включват като доброволци, танцуват в танцовите състави, подготвят всяка година 2 програми, една за Коледа и една за края на учебната година за 24 май, в които по-големите участват много често и със свои собствени съчинения. Накратко. Вече 10 години Българското училище Свети Климент Охридски сплотява и приобщава малките възпитаници към българската църковна общност. 10 години любов, 10 години заедно, 10 години с песен. Надяваме се на вашата подкрепа за още много години за напред.
Thank you.